Можеш първо да чуем мнението за този двубой? Естествено, че не съм доволен. Трети матч поред завършваме Хикс, но това е с малките неща, сълта и пепера на футбола. Завършите пас, завършите удар и забелязвам проблем в главите на футболистите, особено на собствения терен. Не мога да разбера защо. Фактически до гола на Пирин не представлявахме това, което знам, че можем на този етап. Но след гола мисля, че имаше един отбор на терена. Не мога да Пирин можаха да се създадат ситуация. Имаха си собствените моменти. Съжалявам много за самочувствието на футболисти, защото при една добра, както според мен беше играта, до някъде естествено знам, че може много повече и с една победа увереността ще да бъде по-голяма. Благодаря за мнението и колеги, заповядайте за въпроси. Аз питах господин Радоканов колко би писал на този матч под една тристепенна скала, той каза двойка. Вашата оценка за матча цели? Не мога да мисля, че не е реално за матча. Мисля, че на отбора на Пирин трябва да се раздели като желание, старание, амбиция, борба. Можем да дадем много висока оценка. Но като футбол... Да, като футбол, за това говоря. Не мога да дам никаква оценка. Обратно за нашия отбор, като желание, старание, опитваха момчетата до гола. След това мисля, че можехме да решим много по-рано ситуации, които ги тренираме, ги създаваме. Просто неумението да отбележим гол си го каза. В крайна сметка, тук е вече борбата между това да играеш или да печелиш. Това е. Други въпроси? Точно удара на Педро, щяхме да речем точно повече. Говоря за мача в Русе и сегашния. С Верея мача, с левия крак. Айде да кажем, там два братски отбора, ще го приемем като дали ви искаш да го Ма не, аз те приказки не ги разбирам. Колеги, нека само да става... Русе да ги мачкаш 80 минути. С тия папагари не гледаха центъра в толкова време. Пък вече наистина... Как да върне публиката? Ще смените треньора. Хубавата работа. Направихме го няколко пъти. Сега, сериозно, аз още в началото казах, че аз съм такъв човек. Аз искам да побеждаваме с игра. Виждам, че можем. Вече те малки, дребни детайли, които решават много неща. Работим върху тях. Знам, че всеки един желая победата. Мислите ли, че долу са блеканата? Знаете ли какво е в момента? Просто трябва много работа, много увереност да повярват абсолютно всички в това, което правим и нещата се получат. Няма как не се получат. Няма как. Имаме един друг въпрос, това вече е абсолютно сериозно. Значи Ставров е един от кривите съдии на бюро, той има някакво отношение, беше ваден от наряди заради бюро. Нали, като видите наряда, не е ли хубаво да се направи преценка кой ще не стрели, как ще накъсне? А какво предлагате? Не знам. Значи, ако с ниски топки, ако бяхме накъсали, той нямаше да изкара вече този картон, той трябваше още при фала, когато бяхме готови да покажа на картон. Просто има хора, които седят и не трябва да също бюро, трябва да се свикне с това нещо. Без коментар по сега. Нещо, което мога да коментирам е там, къде може да се поправим, там, къде видях грешки. Аз ви пита, понеже казвате, играта е важна, важно е как печелиш, но в крайна сметка футбол не е важно някой да вкара топката в вратата, очевидно Беро няма такива хора като това. Но очаквате много попълнения матч, колко за човек, който може да кара, или пък търсим още футболисти на позиция на първата? Търсим на тази позиция, задължително още един човек търсим. Мачове от този тип футболисти, които физически, виждате, днеска използвахме Камен Хаджиев в последните 5 минути, нещо трябва да променим, да скача, да вземем първа, втора топка. Абсолютно всичко пробваме.
С Матио в понеделник или вторник, защото ще приключим абсолютно всичко, искаме там правим едни тестове още и ви ще го разберете. Но търсим задължително още един човек на тази позиция. Не е лесно. Но нещата ще се получат. Вярвам това нещо. За Райци Христов ли става? Не мога да кажа за име в момента. По-скоро сме се насочили към чужденец. Господин Томаш, каква е разликата да се играе в Стара Загора, въпреки малкото публика и гостуванията, когато отборът, поне моето мнение, че показва съвсем различно лице? Въпреки малкото публика в Стара Загора, която не иде да подкрепи отбора си, футболистите показват едно лице. Съгласен съм с вас. И аз търся... Не мога да кажа съгласен съм, защото фактически ние играхме 2 мача. Мисля, че втория мач е една идея по-добър от първия, като говорим от психологична гледна точка, нали? Не като футбол. Футболистите са едни и същи. Защо? Нали, въпроси и трябва да намерим отговорите. А ако е психологическа бариера, откъде идва? Работим върху това нещо. Аз казвам, нали, викат, ами те затова са хората на стадиона, за да викат. Нали така? В крайна сметка те си тук да подкрепят отбора си по какъвто начин те, някой може да им каже, никой не може да им каже. Но аз казвам друго на футболисти. Щом го освиркат, публиката не освирка анонимица, значи го познават. Значи сте нещо. Бъдете щастливи. Обичате ли футбол? Щом обичате футбол, вие сте галенци на съдбата. Това е разликата. Че това е като в живота. Нещата се препокриват. Трябва да си щастлив, трябва да се усмихнат. Какво означава напрежение? Играм собствена публика. Значи тази дума повече изключвам, няма да ме чуете мене да кажа такава дума. Няма такова нещо. Щастие, половината игра с такава апатия, без хъс. Моля? Казвам, половината, какво щастие? Половината игра с такава апатия, с такова течение. Лекото. Не е така. Половината футболисти казвам, добра игра. Не съм съгласен. Мисля, че не е точната думата. Нали, аз уважавам вашето мнение. Казвам моето. Това, което виждам, тренировъчния процес, я ще кажеш, ти ме там, да, няма там на тренировка. Ама то е едно и също, както тренираш, така трябва да играеш. Коя е разликата дали караш Лада или караш Мерцедес, да го питам? Каква е разликата? Добре, колеги, приятна вечер и може би наистина политиката трябва да вярва повече на отбора и да го подкрепя. Благодарим. Всичко.